Здравейте всички! Искам да кажа, че събрахме материал от хубаво разсъпче с много магнетит. И сега материала го пресяхме и ще го прекараме през нашия улей. Виждате, с улея не е работено. Сложил съм умишлено три деления миньорски мъх, за да покажа докъде ще стигне златото, тъй като има много добра концентрация на златинки. Сега ето започваме да сипваме на гумената част, на която веднага става ясно дали има концентрация на злато. Виждате веднага колко много магнетит има. Когато намерите петно с много магнетит, работете внимателно и бавно, тъй като знаете, магнетита е много тежък също. Приближава се до тежестта почти на златото. И бъдете внимателни, просто работете внимателно. Изчаквайте, ако средството, с което работите, се запълни, промийте го, по-чести промивки правете и работете бавно и внимателно. Пресявайте материала, тъй като големите камъни вдигат всичко по пътя си. По какво ще се ориентирате дали нашият улей, ако работите с наш улей, дали е позициониран, ако все още не сте разбрали. Вижте как средата тръгва на двата края веднага материала да се разпределя. Това значи, че е много добре поставен улея. Даже вече се виждате първите златинки. Когато работите така, разбивайте материала хубаво. Слагайте вода да има и подавайте с шпатулата бавно. Ако работите с миньорски мъх, трябва да знаете, че това е един много добър ловец на златото. При него загубите са почти минимални. Всичко зависи от вас. Ако сте позиционирали средството, с което работите правилно, няма да имате никакви загуби, даже да работите и по-бързичко. Според зависи съдържанието на магнетит, пак казвам. Ако не е в такова голямо количество, може да се работи и по-бързо. Но когато имат много магнетит, трябва да сте изключително внимателни и бавно да подавате. Особено ако има и голяма концентрация на злато вътре в самия материал. Както виждате, на много места вече се виждат златинки. Гумата е много добър ориентир за това дали копаете на правилното място, което е най-важното в излета ви. Затова правете чести проби. Улеят ни е много лек, само 3 кг и 100 грама. Може да го носите навсякъде. Виждате улей на стотина излета как изглежда. Знаете, че е от неръждавейка, неръждаеми болтове, гайки, стъпки и горещо поцинкована просечена ламарина. Работете максимално близо да ви е съда, от който подавате материал. Вижте как се застъпват. Ако падне нещо, пада в улея, застъпвайте. Това са неща, на които трябва да се обръща внимание по време на работа и когато особено има злато, много. Трябва да бъдете изключително внимателни.
Значи извадихме от мястото 6 кофи, които пресяхме. 6 или 8 кофи, 8 кофи даже мисля, че бяха, които пресяхме и извадихме ето този леген, тази кофа и още една кофа ето тук. Всичко това ще промием през улия. Виждате, има изключително много съдържание на злато. Виждате колко много златинки, ситни са, но са много. Виждате, всичко пожълтя, когато взе да се почиства улия. Няма да чакаме да се почисти, тъй като имаме много засипване. Искаме да ви покажем след толкова много злато, докъде е стигнало, затова умишлено днес сложих 3 парчета мъх. Когато подавате с шпатулката, бъдете внимателни и наблюдателни, тъй като от мястото, където сте извадили материала, може да падне нещо като пръстенче, може да намерите старинна обица. Последно събрах много старинни гвозди. Интересни са как изглеждат, нямат много голяма разлика от днешните. Умишлено сме използвали по-едра решетка за нашия улей, тъй като се тества на много злато, не на прахоляци. И когато има много злато, трябва да имате сигурно оръжие, което да го събере всичкото. Да нямате пропуски, тъй като рядко се случва на човек да намери такива хубави разсипи. Пак повтарям, дръжте си близо съдчето, от което слагате материала. Виждате колко много злато се разкри. Няма да го чакаме, продължаваме работа. Виждате, когато сипвате и изчаквате, ако изчакате, всичко се почиства супер бързо. Когато има такова съдържание на магнетит, е хубаво по-често да промивате. Не и след 8 кофе, може да изчакате доста, той видимо става ясно кога трябва да се промие улея. Значи гумата е много удобно средство, което много ви помага за нагласянето на самия олей, за самото му позициониране, за самата ви ориентация дали има злато. Също е капан за златинки, също прави трап по пътя на самия материал. Просто много удобно нещо е гумената част в началото на олея. Ще промием всичко.
Ето е другата кофа, която също е от промития материал там. Няма да го изсипвам целият сега. Времето много напредна. Взе да се стъмнява, но ще променим всичко до край, както сме казали. Да, и снова.
Напредваме с материала. Но и времето напредва. Дано да не се стъмни много, за да мога да ви покажа резултата поне от последната гума. Да ви покажа, че нашия туле е едно много сигурно средство за ловене на злато. И то когато наистина има злато. Продуктите ни постоянно се тестват. Не се пускат случайно на пазара. По идея просто е така. От вкъщи. Всичко се тества. И то не е еднократно, а многократно. И така, добре, нека спрем до тук. Айде, последния още една-две патулки. Нека спрем до тук. Да изчакаме сега резултатът на гумата. Да се поизчисти малко. И така, виждате, ситно е златото. Много е ситно, но като количество е много. Виждате, още не е поизчистил улея и злато много има. Заваля и дъжд. Нека да поизчакаме още малко. Да се поизчисти малко гумата. Виждате, концентрация на злато сме намерили много добра. Може да е ситно, но е много.